сезон 2, ден 7, друсане на сланинки, разбира се. И днес добавяме доста упражнения. Мисля, че едно или две. Така че не е нещо особено, но, нали, важното е да има прогрес в тези видеа. Също така съм леко болен, нали, може да се чува от гласа ми. Имаме и клекове днес, да, обикновени, тъй като миналия път с тежест не върви добре. По-добре да свикна първо с самата форма на клековете. А, но да, болен съм. И това малък проблем, но няма какво да ме спре. Ще продължаваме с тренировките. Също така може да забелязвате, че имам дупка на тениската. И официално тази тениска вече не е за носене, а за трениране. И както виждате, гърба ми даже стана на нищо. Но това е заради коремните. Но тази дупка е от кучето ми, тъй като ме захапа, отгриза и останах си без тениска за носене. Но ще използваме за тренировки, няма ядове. Така, коремните преси, да, най-вероятно ще има проблем с тях. Искам да ми кажете какъв е проблема, ако вие виждате тези, които са малко по-напред от мен и разбират, да ми обяснат горе-долу как да ги подобря малко по малко. Нали, в началото ще са ми доста трудни. Също така, винаги когато започвам с коремни преси за първи път, винаги съм имал мускулна треска, но този път няма да спра заради тази мускулна треска, напротив ще продължам. И за напред това ще са ни упражненията, поне за в момента. Правим ги не по много репове, забрави българската дума. Както и да е, нали, лицевите опори са по 5 повторения, да, по 5 повторения и 3 серии, но ще ги увеличаваме с течение на времето и ще продължаваме да успяваме все по-напред и по-напред. Това упражнение мисля си го правя с тази щанга за в момента, тъй като някои биха казали лека ти е, заради това го правиш толкова бързо. Ами просто го правя бързо. А трябва да почна малко по-бавничко. Знам за което. Също така това упражнение си продължавам си го правя по този начин явно, докато не измеря по какъв начин да си фащам ръцете, тъй като както виждате отново кривам. Но с другата щанга ми е прекалено трудно предното упражнение, така че за сега с това, като свикнем, ще се преместим на другото и завършваме, разбира се, с друсане на сланинки. И да, това ще е от видеото, надявам се да ви е харесало, ако е така, абонирайте се, лайквате и коментирате грешки и какво мога да подобря в тренировките ми. И ще се видим следващия път. Чао, чао!